Сняг на трупа по високите части на планините е между 2 и 10 см вече е снежната покривка по високопланинските проходи. Около 10 см сняг е на трупа с нощи на прохода Шипка. Платното е разчитано, но шофьорите трябва да се движат с особено внимание. В района на места има и гъста мъгла. Заради влушените метеорологични условия от Агенция пътна инфраструктура ограничиха движението на автомобили над 12 тона през Троянския проход. Сняки и заледявания има и на прохода Петрохан. 3 Снежна покривка се е натрупала на прохода Превала. Обстановката да принуди шофьори на камиони да поставят две риги. Няма ограничение на движението през прохода на републиката. Температурите там са положителни. През уикенда обаче застудяването в страната ще продължи. В планините ще е облачно и с неговалежи на места.